Почти половин България отново свети в червено на картата по заболеваемост с COVID-19. Заради скок на заразените през последната седмица. За ваксините, които дойдоха днес и кои групи ще бъдат ваксинирани с тях, ще говорим след малко. Вижте и другите водещи теми в посвета и у нас. Наделява версията, че причина за смъртта на алпиниста Атанас Катов е скъсано въже. Според организаторите на експедицията обаче, повреденото въже не е основното. Защото има фиксирано въже. Има и негово собствено осигурително въже. Финтек компаниите върнаха много от древните инвеститори на фондовите пазари. Интересът е предизвикан от съчетанието на лесен достъп, липса на комисионни и възможност за бързи печалби. Преди всички тези дребни играчи бяха разделени и почти всички губеха от големите професионални институции. Сега малките се обединиха и се превърнаха в реална сила. Знаем ли обаче какви са рисковете при търговията? Защо ваксината на AstraZeneca раздели обществото? Според здравните власти в България, с нея ще се ваксинират и хора над 65 години. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Във вторник, 9 февруари. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. 5 дни след инцидента с Атанас Катов се връщаме към първоначалната версия за неговата смърт. Причината е скъсано въже. Това се твърди в официалните документи, издадени от болницата и публикувани във вестник 24 часа. Менеджерите на експедицията обаче отричат това да е истина. Четвърти ден липсват 3 души от експедицията. Всички останали вече са в базовия лагер. В планината са само още 2 пакистанци тръгнали да търсят изчезналите. В интервю за посвети у нас от пакистанската агенция, организирала експедицията, продължават да отстояват тяхната версия, че въжето е било здраво, защото по него са слезли и други алпинисти. Новината за смъртта на български алпинист Атанас Катов дойде на 5 февруари. Тогава наделя версията за допусната грешка от него при смяната на осигуровката. В документите обаче е записано нещо друго. Думите са скъсано въже, без да е ясно за кое въже точно става въпрос. Карина Караниотова събра подробностите. В документа, издаден от болницата в Скърдо, ясно е записано. Атанас Георгиев Скатов, националност България, загинал на 5 февруари, докато слиза от лагер 3 към базовия лагер. Причина – скъсване на обезопасяващо въже. От непалската агенция, организирала зимната експедиция до К2, казаха, че не става дума за главното въже по парапета, а за личното осигурително въже на Скатов. Пише, че е скъсано въже или нещо такова, но вижте, тези документи са подготвени по информация на ръководителя на базовия лагер. Той изпрати доклада към офиса. Може би хората от министерството не са го взели много насериозно, когато са го писали, защото има фиксирано въже. Има и негово собствено осигурително въже. Когато Атанас падна близо до лагер 3, 7 човека се върнаха по същото въже, включително и синът на изчезналия пакистански алпинист Али Садпар, така че няма начин новото въже да е скъсано. Според председателя на Българската федерация по катерене и алпинизъм също става дума за скъсано предпазно въже. Вече въпросът е, че няма достатъчно информация, той бил е закачен към това основно ново въже на парапет. И вижте, това е типичен проблем в една комерциална експедиция, в която вие разчитате някой друг да ви изгради парапетите. Когато така чух малко повече информации за нея, останах с впечатлението, че непалците са решили да намалят разходите си за тяхното изкачване, като организират международна експедиция с повече участници. В интернет пространството критиките към зимната експедиция и шерпите стават все по-сериозни. Липса на координация и организация, скъсани палатки, липса на кислородни бутилки. Проблемите предвидил и Антон Стефанов, който е организатор на височинни експедиции или както той ги нарича екскурзии. Според него хората от експедицията прекалено много са се доверили на шерпите. Взимат всякакви хора, изобщо без умения голяма част от тях. Нямат алпийски никакъв опит.
Те са просто туристи и разчитат, тези туристи разчитат на въжетата, на шерпите, което не трябва да се допуска по принцип. Много от алпинистите, които са били там, казаха, че има липсващи въжета, има зарити въжета. Беше предпоставка да се случат такива неща. Няма как да очакваш, че ще останат палатките, че ще останат въжетата, както на една обикновена експедиция. Най-добрият грецки алпинист също се включи със свой разказ за случилото се с Катов. Пред България днес, от болницата в Скърдув, Пакистан, където се възстановява след измръзване, Антониус Сикарис разказа за последните си мигове с Атанас. През цялото време виждах Атанас, защото слизахме заедно. Изведнъж, няма как да забравя този момент, не виждах Атанас. Шерпът се върна при мен и ме погледна. Каза ми: Антонио, Антонио, Атанас падна, Атанас приключи, загубихме го, падна. Това е историята, разказа още той. Към новините за епидемичната обстановка. А в България ваксината на AstraZeneca ще се поставя на пациентите над 55 години. Решено е също в страната да не се влиза с антигенни тестове, само с отрицателни PCR тестове. Това заяви здравният министър Костадин Ангелов в Бяла, където започна строителството на новия център за спешна помощ. Даниела Димитрова работи по темата. Хората над 55 години ще могат да използват ваксината на AstraZeneca. Препоръката е на експертите от Европейската агенция по лекарствата, а здравният министър Костадин Ангелов обясни, че всички спекулации по тази тема не са базирани на медицински факти. Според него, въпреки че се увеличава броя на заразените с коронавирус, ако те са под 200 на 10 000 души, болниците ще издържат на натоварването и няма да се налагат нови допълнителни ограничителни мерки. И още на този етап не се обсъжда възможността през граничните пунктове да се преминава с бързи антигенни тестове. За територията на Европейския съюз важат единствено отрицателните PCR тестове, защото са най-сигурни. Хората продължават да нямат доверие към ваксините. При някои от личните лекари в Русе подалите заявка за имунизация са едва 5-6 на 100 от пациентите им. Нямам си още такива доказателства, че са много ефикасни тия ваксини. Не, категорично не, защото съм вече на години и просто не виждам смисъл. И за да не се отключи нещо допълнително и за това. Според доктор Виктория Чубанова, за да стане вакцинацията масова сред хората в България, трябва да има яснота какво съдържа продукта, който ще бъде приложен. В момента за хората избор няма и се имунизират с това, което е налично. Оказва се, че в нашата мила държава няма дори един протокол за поведение при анафилактична реакция. Това е остра алергична реакция, която може да настъпи при вакцинация, както и при алергия към всеки един друг продукт. Вече ваксините почват да идват регулярно в страната. Имаме достатъчно количество ваксини. Вчера на вакцинационния щаб беше взето ясно и категорично решение, че България ще прилага ваксината на AstraZeneca и на възрастни пациенти над 55 години, над 65 години, тъй като това са препоръките на европейските експерти. За сега не се предвиждат промени в противоепидемичните мерки в страната. Идеята ни е да осигурим сигурността на всички нас, не за да затрудним движението на хората. Нека да бъдем максимално добре разбрани. Разбирам желанията на всички, които са в туристическия бранш. Ще направим среща, ще търсим най-добрите решения, за да не пречим на този бранш. Но те не могат да бъдат за сметка на здравето и живота на хората. Освен при личните лекари, списъци за имунизация ще могат да се правят и по предприятията, обясни професор Костадин Ангелов. Приоритетно обаче ще бъдат осигурени ваксини и за ангажираните с изборния процес, каза още професор Ангелов. Данните на полицаите, ангажирани за вота, ще се събират чрез ЦИК, а на членовете на секционните комисии чрез политическите сили. А още 17 550 дози от ваксините на Pfizer и BioNTech пристигнаха тази сутрин. Те трябваше да са у нас още вчера, но заради лошото време самолетът, който трябваше да ги достави от Германия, не излетя. Това е шестата пратка на този производител и общо деветата доставка на ваксини у нас. Очаква се до края на този месец от тази ваксина да пристигнат общо 139 000 дози. С тях ще продължи имунизирането на хората от втора и трета фаза.
увеличение на заразените у нас. Над 1100 са новите случаи. От направени над 11600 теста, виждате точните числа. Това означава 9,6 на 100 положителни тестове. Почти половин България отново е в червената зона по заболеваемост. През последната седмица в областите Благоевград, Перник, Шумен и Ямбол заразените са се увеличили до над 120 на 100 000 души население. Така 12 от общо 28-те региона на страната отново са в червената зона. В оранжевата зона се връщат Велико Търново, Габрово, Монтана и Смолян. В тези области заразените са над 60 на 100 000 души. Анкета сред родителите събира мнения за изследването с бързи антигенни тестове на учениците и децата в детските градини. Положителните нагласи по данни на Синдикат образование към КТ подкрепа са между 20 и 25%. От МОН заявиха, че в момента са на етап проучване сред родителите и е много рано да се каже дали и кога ще се правят тестове. Все още не е ясно и къде ще се прави изследването. Столичното 51-во средно училище Елисавета Багряна. Около 370 родители на ученици от начален, прогимназиален и гимназиален етап до момента са участвали в анкетата. Резултатите показват – близо 46% са за изследване с бързи антигенни тестове, а процент по-малко не смятат такова тестване за необходимо. Например, от 51-во училище вече една четвърт от училището изкараха коронавируса, така че не може да се каже пък, че чак е толкова безопасно в училището. По-добре да карантинираме примерно 20 деца, които няма да заразат други 40 деца, които няма да заразат други 100 родители и така нататък. И така да се намали вълната. Според Яна Алексиева от Асоциация родители, реакцията на родителите е естествена, тъй като липсва информация. По думите, анкетата е пусната за много кратък срок, а този бърз подход е стресирал и изнервил родителите. По-големите въпроси отвъд, според мен, са отвъд тестването. Наистина за самото вземане на теста е по-скоро наистина каква е целта, какво следва, кой получава резултатите след това, как се процедира с едно дете, което е установено, че има позитивен тест. В Пловдив и областта родителите са по-скоро скептични към тестването според първоначалните данни от анкетата. Обобщена статистика ще има до края на седмицата. Някои родители са на мнение, че ако имаше повече информация към анкетата, положителните отговори щяха да са повече. Можеше да се обясни в коя кабинет ли ще, в лекарски, в класната стая или в лаборатория някаква външна ли ще се правят точно пробите. Трябва да се тества колкото се може повече хора. Но за учениците сега е наложително според мен, защото събират се на едно място. Всички искаме този вирус да се ограничи. Изследвания на КТ Подкрепа показват, че близо една четвърт от родителите на ученици в страната са пожелали да бъдат тествани. Председателят на Синдикат Образование обаче смята, че трябва да се обърне повече внимание на кампанията по вакцинация, отколкото на тестването. Тестовите са нещо много временно. Ние в момента установяваме, че дадения ученик, учител, човек не е болен, но след 4 часа цялата тази ситуация може да се промени към него. Проучване на Синдикат образование към КТ Подкрепа показва, че 42,5 на 100 от учителите са готови да се вакцинират, а процентът се увеличава. Допълнителни мерки в Кюстендил заради нарастване на броя на новозаразените с COVID-19 се очаква да бъдат въведени утре. Според непотвърдена информация се очаква областният управител да издаде заповед, с която от утре всички граждани задължително ще трябва да носят маски на открито, независимо дали има струпване на хора на едно място или не. Към днешна дата Кюстендил е на второ място след Благоевград по брой новозаразени или 58 нови случая. В COVID-отделението на болницата в града са хоспитализирани 75 души. Двама пациенти са интубирани и в реанимация. По-голямата част от останалите пациенти са на кислород. На днешното заседание на областния кризисен щаб се взе единодушно решение от утре в община Кюстендил на територията на цялата община от 10 до 21 феврари всички да задължително носенето на маски на открити обществени места и на закрити обществени места, както и въвеждането на филтъра, пропускателен режим на територията на поликлиниката в община Кюстендил, тъй като от страна на общопрактикуващите лекари беше предоставям мнението, че може би това е едно от гнездата за разпространение на заразата COVID-19.
COVID-19 не е изкуствено създаден вирус и вероятността да е изпуснат от лаборатория в китайския град Ухан е минимална. Това стана ясно от проверката на СЗО в първото огнище на вируса. След двуседмична работа в Ухан, експертите са категорични, че теорията, че местна научна лаборатория е виновна за разпространението на заразата, е неправдоподобна. Международният екип на СЗО допълва още, че липсват доказателства за разпространение на COVID преди декември 2019. Те са на мнение и че най-вероятно вирусът е тръгнал от прилеп и е възможно това да е станало на пазара за животни в Ухан, но не е ясно как се е предал от животно на човек. Нов епизод от скандала, който предизвика платформата Robinhood. Родителите на 20-годишен американски студент, който се самоуби миналата година, съдят високотехнологичната компания заради подвеждаща комуникация, довела до смъртта на сина им. Приложението, чийто съосновател е българинът Владимир Тенев, позволява на всеки да търгува с акции без комисионна. Още от Мартин Гицов. Финтек компанията Robinhood определя своята мисия като демократизиране на финансите под рекламното мото «Всички сме инвеститори». Почернените родители твърдят, че синът им започнал да използва приложението малко преди да завърши училище. Те не знаели, че момчето без никакъв опит е било одобрено за търговия с високо рискови финансови продукти. Така младежът получил съобщение за пасив от 730 000 долара, много над очакваната загуба от 10 000, която всъщност се покривала от други финансови продукти в сметката му. Алекс не успял да се свърже с оператор за разяснения, получавал автоматични послания от системата и накрая се хвърлил под влак. От Robinhood заявиха, че са съсипани от смъртта на момчето и са подобрили образователните си материали и възможностите за жива връзка с потребителите. На платформи като Robinhood и Revolut се дължи бързият растеж на борсите на фона на пандемията и преките финансови помощи за американците. Чрез финтек компаниите много от дребните инвеститори се завърнаха на фондовите пазари. Интересът е предизвикан от съчетанието на лесен достъп, липса на комисионни и възможност за бързи печалби. Преди всички тези дребни играчи бяха разделени и почти всички губеха от големи професионални институции. Сега малките се обединиха и се превърнаха в реална сила. Robinhood спомогна за взривообразен ръст в цената на акциите на веригата за видеоигри GameStop и други компании във вреда на хедж фондовете от Wall Street. На 28 януари обаче Robinhood ограничи закупуването на най-вариращите акции, което изпрати цените само надолу. Решението, което практически е в полза на хедж фондовете, разгневи много дребни инвеститори, а ръководителите на Robinhood ще дават показания пред американския конгрес. Съоснователят Владимир Тенев е роден във Варна през 1986-та. Завършва математика в Станфорд, а през 2013-та заедно с Байджу Пхат основава платформата, превърнала ги в милиардери. А какви са задължителните качества, които трябва да притежава един успешен трейдер? Достатъчни ли са само познания за функционирането на борсовите пазари или е нужна допълнителна подготовка за успешна търговия? И още нещо важно. Печалбата ли е единственото кредо на борсовите играчи? Въпроси към Николай Минков, който вече е в студиото. Здравей, Ники. Добър вечер. В борсовата търговия основната цел е печалбата. Колкото е по-голяма, толкова е по-успешен трейдерът, който е успял да я реализира. Поради тази причина борсовите търговци трябва да притежават няколко задължителни качества, освен базовото икономическо или финансово образование, познаване на пазарите и механизмите, по които функционират трейдерите, трябва винаги да спазват строгите правила на финансовото законодателство, но също така да умеят да управляват риска. Най-великите борсови играчи в историята, като сър Джон Темплтън, Андрю Хол и Джордж Сорос, превръщат в еталон съвсем друг тип качества за бъдещите трейдери. Това са дисциплинираност, хладнокръвие, психическа устойчивост, комбинативност, умение да се абстрахират от странични фактори. Какво още трябва да притежава успешният трейдер? Вижте. Първо място, той трябва да има здрави нерви. Финансовите пазари не винаги се движат по начина, по който ни се иска. Даже в краткосрочен план движенията са по-скоро като на свободни електрони. Трябва да трейдера да е готов, че нещата няма да се случват така, както е предполагал преди сделката. Трябва да има план от момента на влизане в сделката, през това как ще се развие тя и как ще излезе от нея. А така той елиминира емоциите и когато се появи нова информация, която е съществена, той може да реагира бързо, което може да се окаже изключително важно. А накрая, не на последно място обаче, е много важно управлението на риска. Както знаете, боксьорите могат да поемат десетки, а може би стотици удари по време на един матч и все пак да спечелят. Тоест важно е да не рискуваме толкова капитал, че една или две сделки да ни изкарат от играта.
След като в понеделник биткоин започна седмицата с нов ръст, вторник донесе на най-голямата криптовалута още един скок, който изпрати до нов исторически връх – 48 000 долара. От началото на пандемията са се увеличили случаите на измамени българи с криптовалути. Останали без работа в COVID-кризата, много от хората решават да инвестират последните си спестявания в този вид търговия. Често обаче обещанията за бърза и лесна печалба се превръщат в изгубени пари и надежди. Следващата история е за пианистка от Русе, измамена уж с гаранция за сигурна печалба. От октомври Цветелина Петкова е без доходи, след като заради ограничителните мерки приключила работата и на круизния кораб по Дунав. Потърсила възможност да изкара пари в интернет, където изобилства от предложения за бърза и сигурна печалба. И попаднах на един човек, който обещава така доста добри доходи. Джо Съливан, американец от Тексас. Той предложи първо да заложи 100 долара за криптовалути, които копаят и се купува мощност. На следващия ден в моето дигитално портмоне се появява сума от 1380 долара. Това е за 24 часа. Но не можех да я изтегля. Цветелина Петкова признава, че няма опит в копаенето на биткоини. Казвам какъв е проблема. Той каза, трябва да внесеш още пари, още 300 долара, за да можеш да си изтеглиш печалбата. И аз помислих, внесах тези пари. Той след един ден още ми показа сумата в портмонето от 10 000 долара. Естествено, човекът види тази сума, пак не мога да ги изтегля. Той каза ми, има такса за регистрация от 460 долара. Внесете, тогава вече започва да се усъмнявам, че е мошенник. И когато вече той разбра, че не може повече да измъква пари от мене, изведнъж изчезна. Това е перфектният механизъм за измъкване на пари от хора, които нямат представа как се търгува с кибервалути, обясни в сутрешния блок на БНТ началникът на отдел киберпрестъпност към ГДБОП комисар Владимир Димитров. Измамниците не знаят граници в своето нахалство да искат пари. Огромна част от жертвите на подобни престъпления биват измамени точно поради своята наивност и неинформираност. Заради превеждането на пари по сметки в цял свят, тези престъпления са много трудни за разкриване, но не и мисия невъзможна. Успявали сме да блокираме стотици хиляди лева по цял свят и да върнем голяма част от тях на пострадалите, но е, за съжаление, е трудно, много време ни отнема, много ресурс. За да ограничи измамите, българският отдел си партнира с киберслужбите от цял свят. За предстоящите избори сега, гражданското сдружение Изправи се БГ и отровното трио подадоха документи за участие в предстоящия парламентарен вод и подписка, подкрепена от над 5500 души. Двете формации ще се явят в коалиция с името Изправи се мутри вън, ако ЦИК одобри подадените документи. Коалицията се включва в изборите с регистрацията на три партии. Това са Движение България на гражданите, Движение 21 и Единната народна партия. Майя Манолова обяви, че основната им цел е демонтаж на сегашния модел на управление. Според ръководството няма правно основание да се откаже регистрация на коалиция с това име. Обявиха, че ако ЦИК не ги регистрира, ще обжалват решението пред Върховния административен съд. Няма абсолютно никакви законови основания за отказ на регистрацията Изправи се мутри вън, нито в изборния кодекс, нито в решението на ЦИК за наименованията на партиите и на коалициите. Ако откажат регистрация, това ще бъде изпълнение на политическа поръчка. Възможните обединения и разединения преди изборите – тема на референдум. Тази вечер очертава се гореща дискусия. Ще разберем сега от Добрина Чешмеджиева, кои са участниците. Добър вечер! Добър вечер! Стратегии и кампания в седмицата, в която започна регистрацията за вота. Това е най-общо темата, която ще коментираме с Ивайло Мирчев от Демократична България, с Татяна Дончева от коалицията Изправи се мутри вън, с Александър Сиди от ВМРО, Валери Симеонов, лидера на НФСБ, и Веселин Марешки, лидера на Воля. Решихте ли вече за кого ще гласувате? На този въпрос ще търсим отговор с изследването на Alpha Research на живо в ефира на референдум, който започва в 21. Бъдете с нас. Добре, иначе Шмеджиева за референдум тази вечер. Президентът Румен Радев сезира Конституционния съд за тълкуване на разпоредби от Конституцията, свързани с законодателния процес. Целта е да се въведе яснота дали е допустимо да се променя закон, прият от Народното събрание, преди да е обнародван или когато му е наложено вето.
Президентът отбелязва, че сезирането се налага заради противоречивото прилагане на разпоредбите. Според държавния глава е недопустимо извън процедура по наложено вето да се променя закон, който не е обнародван. В противен случай се създават предпоставки за нарушаване на принципа на правовата държава. Каква ще е съдбата на първия дипломат на Европа, след като 70 евродепутати поискаха оставката му? Жозеп Борел днес защити мисията си в Москва пред Европейския парламент в Брюксел на фона на критиките, че тя била провал и унижение за общността. Кореспондентът ни Десислава Апостолова с обща информация. Деси, добър вечер. Какви ще бъдат последиците за Борел и ще има ли нови европейски санкции срещу Русия? Добър вечер от Брюксел. До оставка на Жозеп Борел едва ли ще се стигне, защото въпреки критиките на евродепутати, председателите на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и на Европейския съвет Шарл Мишел подкрепиха Борел за неговата мисия в Русия. Говорител на Мишел каза преди малко, че всъщност руската страна е била много агресивна по време на това посещение. Иначе санкции срещу Русия ще се обсъждат на 22 февруари, когато външните министри от Европейския съюз се събират. Нека да припомня само, че Европа вече веднъж наложи санкции на руски представители по случая Навални, но се очаква те да бъдат разширени. Какво още казаха европейските депутати днес? Вижте в следващото видео. Грешка, провал, унижение за Европейския съюз. Така част от евродепутатите определиха посещението на Жозеп Борел в Русия. Основните критики – дипломат номер 1 на Европа не успя да се срещне с Алексей Навални, а точно по време на съвместната му пресконференция с руския външен министър Лавров, Русия обяви трима европейски дипломати за персона нон грата. Борел обаче не приема критиките на евродепутатите. Целта на посещението ми беше първо да предам очи в очи, лице в лице позицията на Европейския съюз по въпросите, които ни тревожат, като човешките права, политическите свободи и ситуацията с господин Навални. Случая Навални беше в центъра на напрегнатия ни разговор с министър Лавров. Второ, в контекста на специалната среща на върха Европейски съюз-Русия през март, исках да проверя дали руските власти са заинтересовани да спрат влушаването на нашите отношения и да се върнат към конструктивния диалог. Отговорът е ясен – не. Някои евродепутати защитиха Борел и подчертаха непоследователната и нееединна политика на европейските държави спрямо Москва. Европейският съвет се провали в налагането на санкции след отравянето на Алексей Навални. Орбан не позволи на Евросъюза да излезе с общо становище. Кипърското правителство с години издава паспорти на близки до Кремъл. Френски президент Макрон съвсем наскоро поиска диалог с Москва. И миналата събота Русия поднови работата по Северен поток с подкрепата на канцлера Меркел. Евродепутати призоваха новите санкции срещу Русия да засегнат близките на Путин олигарси и руските съдии, които водят политически дела. Във Вашингтон тази вечер започва процесът по импичмент на Доналд Тръмп. Обвинението е подстрекателство към метеж заради ролята му в събитията на 6 януари, когато гневна тълпа нахлу в Капитолия и 5 души загинаха. За първи път американски президент е подложен два пъти на процедура за отстраняване от власт. Очаква се този път процесът в Сената да е по-бърз, а залогът е политическото бъдеще на вече бившия президент. Какво да очакваме в следващите дни, разказва Цветелина Йорданова. На голф игрището Доналд Тръмп не изглежда разтревожен от импичмент номер 2. Анализатори твърдят, че става дума за дежавю, т.е. ще видим вече видяното при първи импичмент преди година, а именно оправдаване на президента. Но все пак ситуацията е различна. Най-голямата разлика дава въпросът, може ли да бъде отстранен от власт човек, който вече не е на власт? Може ли процедура, предвидена за държавен глава, да се приложи за обикновен гражданин? На този въпрос е посветено началото на процеса и първия вод. За републиканците процесът е противоконституционен, но демократите се нуждаят от обикновено мнозинство, с каквото разполагат, за да решат, че имат право да отстранят бившия президент. Ще последват встъпителни речи и по
общо 16 часа за всяка страна, за да представи аргументите си. На този етап са предвидени разпити на свидетели. Доналд Тръмп няма да свидетелства. Предвидено е прекъсване от петък вечер до неделя следобед заради шабат. Така очакванията са процесът да приключи в началото на следващата седмица. Обвинението към Доналд Тръмп ще се разисква на местопрестъплението. Буквално, очакванията са част от сенаторите да разкажат, че са изпитали страх за живота си именно в залите на Капитолия. Но дали емоциите представляват доказателство и дали думите на президента са неговата сила или неговата слабост? Той не е извикал пожар в пълен театър. Кое най-добре го доказва? Когато изкрещиш пожар, всички напускат. Никой не се замисля. Той говори на много, много хора, а само малка част от тях отидоха в Капитолия. Най-силният аргумент срещу него са собствените му думи. Най-силната му защита също са неговите думи, защото пали хората, но същевременно, ако го слушаш, не казва нищо. При това крайно неясно. Очаква се демократите да гласуват единодушно срещу Тръмп, докато републиканците са три групи – лоялни на Тръмп, страхуващи се от влиянието на Тръмп и отявлени противници на Тръмп. Ако Тръмп бъде оправдан, за демократите процесът ще е жест на публично заклеймяване, но за Тръмп ще си е победа, която ще засили още повече и без това стабилните му позиции сред републиканците. Ако обаче бъде осъден, може да последва втори вот, с който да му бъде забранено да заема обществен пост в бъдеще. А у нас делото по аферата Буклук Гейт срещу бизнесмените братя Бобокови и бившия заместник министър на екологията от квотата на ГЕРБ Красимир Живков ще се гледа от съдия Мариета Райкова. Тя е председател на специализирания наказателен съд. Репортаж на Иво Никодимов. Разпределяме. На мен се падна. На мен. По този начин, чрез системата за случайно разпределение, делото, известно като аферата Буклук Гейт срещу бизнесмените братя Бобокови и бившия заместник министър на екологията Красимир Живков, се падна на 18-ти състав, който се ръководи от съдия Мариета Райкова, председател на специализирания наказателен съд. Първата ми мисъл всъщност е къде ще сложим делото. Материалите по казуса са събрани в цели 546 тома и за съда наистина е изпитание къде да намери място, за да ги съхранява и да гарантира, че нищо от стотиците папки няма да изчезне. Оказва се, обемът му е проблемен и защото преди насрочване, както съдията, така и съдебните заседатели трябва да се запознаят с всички детайли по делото. Дали ще успея да го насроча за открито разпоредително в изискуемия срок, едномесечен не мога да отговоря преди да го видя. На публичното разпределяне съда допусна и адвокатите на подсъдимите. Пред всички изключи от процеса съдията, който е одобрил споразуменията на част от обвиняемите. Всяка публична проява разсева всякакви съмнения, така че беше положително, че съда уважи искането на колегата Лучева и направи това публично разпределение, както пред нас, така и пред вас. По аферата Буклук Гейт първоначално обвиняемите бяха 9. Трима се признаха за виновни и получиха условни присъди. Сега ще дават показания като свидетели. Тежък инцидент на магистрала Хемус, тир с турска регистрация, премина през разделителната мантинела в насрещното платно и се запали. Инцидентът е станал около 8 часа сутринта до разклона за село Ветрино. 62-годишният шофьор е невредим, няма и други пострадали. Веднага на мястото на катастрофата пристигат два противопожарни екипа, които загасяват огъня. Камионът обаче е натоварен с стъклена вата и изгорял напълно. Най-вероятната причина за инцидента е спукана гума. В Бургаско разчистват щетите след силната буря, която премина над района снощи. Стихията разруши покрив на жилищна сграда в Несебър. На много места в региона има сигнали за паднали дървета. Няма пострадали хора. Най-тежка бе ситуацията в Несебър. Дървена конструкция от покрив на жилищен блок паднала от 50 метра височина. Тътенът оплаши оживущите. Както се стоях в нас, изведнъж се чу страшен тътен. Целият блок се разтреси няколко пъти. Не е хубаво направена конструкция, не знам. В смисъл и много по-големи ветрове имало тук евентуално. Обаче никога не се е случило това нещо. Така живущите в блока си обясняват инцидента. От рано сутринта започна събирането на падналата конструкция. Докато трябваше разчистването на останките от покрива, движението по улицата беше затруднено. Хората в блока са притеснени, че настилката на покрива я няма и лесно може да проникне вода, особено в жилищата на последния етаж. Притесняваме се. Това се е бедствено. Ако е евентуално нещо помогнато от гражданска нещо, не знам, не мога да ви кажа нищо.
дадам, защото и сега дават и студове, дъжи с тях дават. Минус е температури. Еми, то като притече и при нас всичко ще изтече, не знам как ще се оправят нещата. В Несебърското село Кошарица вятърът прекършил стълб от уличното осветление. Части от него счупили стъклото на паркиран в близост автомобил. Част от покриви и керемиди има по пътя пръснати, ламарини. Просто беше нещо страшно. С нощ и силен дъжд. Откъд се помня, такова чудо не е имало в Кошарица от много години. А в Поморие огромно дърво се стовари върху къща и хотел до крайбрежната алея. Няколко часа бяха нужни то да бъде преместено. В момента правим тази акция. Освобождаване на дървото и разчистване на пътя. Слава Богу, няма човешки жертви, нито пък има нещо наранено къде. Това става по време на бурята с нощ. Няма нанесени сериозни щети и по сградите. Къщата е с няколко счупени керамиди и лук. Около 12 села в Бургаско са били с прекъснато електрозахранване заради бурята, но авариите до обяд бяха отстранени. А всяка зима морето отнема част от плажната ивица заради човешка намеса или липсата на брегоукрепителни съоръжения. Силата на вълните нанася големи поражения и на брега. В региона на Варна, сред застрашените зони, е северната част на централния плаж. Притеснително е, че намалява по размери плажната ивица в курорта Златни пясъци. Всяка зима морето поглъща по няколко метра от плажната ивица и връща част от нея през лятото. Това са естествени процеси. Освен това имаме и така наречените штормове или морски бури, и те са основния източник. Основната причина за повишената ерозия, заедно с покачването на морското ниво. Варненци с носталгия си спомнят, че преди години на рибарския плаж е имало голяма пясъчна ивица. Сега тя е залята от морето. От детските години сме по тези плажови, ами това зависи от вълните, като и по-спокойно морето не е така. Плажните ивици може да се защитят от морето с изграждане на нови брегоукрепителни съоръжения. Съществуващите са построени преди десетилетия и са в лошо състояние. Те не се поддържат, те се заливат, нали, не изпълняват изцяло тази функция, за която са построени. И това трябва да доведе до едно цялостно преосмислене на държавната политика по отношение на брегоукрепването. Според Вълчев, бреговете и плажовете може да се защитят не само чрез брегоукрепителни съоръжения. В Европа се изграждат подводни валове, които отнемат енергията на вълните. Това може да са полета от различни треви, които също изпълняват същата роля. По този начин, едновременно с защитата на брега, ще може да се увеличи биоразнообразието, да се възстановят екосистемите. Специалистите твърдят, че ако не се предприемат спешни мерки за овладяване на разрушителните процеси, след десетки години България може да загуби най-хубавите си плажове. Парични награди ще получат 65 български творци, певци, композитори и музиканти. Сред тях са Васил Найденов, Данчо Караджов, Орлин Горанов, Кирил Маричков, Йорданка Христова, Недялко Йорданов, Митко Щерев, Стефан Диомов, Стефан Димитров и Богдана Карадочева. Държавните парични награди са за срок от 3 години, за особени заслуги към българската държава и нацията. За 42-ма от творците са предвидени по 500 лева на месец, а за останалите 23-ма по 350. И за находки от миналото сега. Едни от най-интересните открития от изминалия археологически сезон могат да се видят в Националния археологически музей. Учените организират всяка година представянето им, за да отбележат професионалния си празник, който съвпада с Деня на виното и любовта. Някои от най-любопитните находки вижте в репортажа на Мария Чернева и Анна Андреева. Само много прецизна реставрация може да върне първоначалния блясък на тази буца пръст. 250 сребърни монети е едно от малкото съкровища, което може да разкаже историята си. Открито е в луксозна сграда, опустошена от готите. През 251 година готите превземат Филипопол. Тогава е било укрито в кожена турба, поставена някъде в таванското помещение. Близо до монетите откриват и собственика им в неестествена поза, вероятно убит, до него и останките на малко дете. В опустошение Филипопол не е имало кой дори да погребе убитите. След като монетите връщат блясъка си, разказват още за притежатели си. Огромна част от тях са сечени в Антиохия, Мала Азия. Какво се е случило, за да попаднат в Пловдив? Много възможно е притежателя да е бил военен, където е получил там заплатата си. Великолепна декорация от тронната зала на Опия Ескус, римската колония до Плевен, разказва императорски истории. Цветните мрамори идват от Италия, Гърция и Египет. До този момент наброяват над 14 цвята
мрамори. И най-вероятно именно тук резидира императора Аврелиан, който организира връщането на границите на Римската империя по Дунав. Константин Велики е вторият император, който със сигурност е бил в Ескус за откриването на мост над Дунав през 328 година. Вече християнската религия е официално призната и местните жители свалят всички стенописи с езически сцени и ги заменят с мраморни облицовки. Една от най-интересните находки от праисторията е от селище преди 7000 години, разкрито по трасето на южния газопровод до Панагюрище. Предмет са знаци, които се приемат като протописменост, подобни на тези от карановския печат и плочката от градешница. Очевидно вече те предават определено значение, определена информация за тези хора. Било информация между самите тях, било някаква комуникация към техните божества. От години учените се опитват да разчетат символите. Затова и всяка находка им носи увереност, че някой ден ще успеят да сгуби древните послания. И към космоса. Сондата Амал на Обединените арабски емирства влезе в орбитата на Марс. Успешната маневра ще позволи на космическия апарат да събере нови данни за климата на червената планета, където средната температура е минус 60 градуса. След 7-месечен космически полет, сондата Амал, чието име в превод от арабски означава надежда, стигна до основната част от своята мисия. Половината от опитите за въвеждане на земен апарат в орбитата на Марс са се проваляли, но надеждите, възлагани на апарата от Обединените арабски емирства, се увенчаха с успех. След като Амал, чието тегло е тон и 300 кг, забави скоростта си от 121 000 на 18 000 км в час, кривата на пътуването му се завъртя в елипсовидна орбита около четвъртата планета на Слънчевата система. Очаква се в продължение на 2 години сондата да заснема и изучава атмосферата и промяната на сезоните на Марс. Вече можем да си представим как ще дойде времето, когато хората ще успеят да се заселят на Марс. Ден след Амал до Марс трябва да достигне и китайската сонда Тянвън-1. А сондата на НАСА Персивиърънс по план трябва да кацне на повърхността на червената планета на 18 февруари. Връщаме се в студиото, защото е време за времето и спорта. В студиото са Павлета Терзийски и Нора Шопова. Първо към Павлета, предупреждаваме няколко дни вече за студяване. Идва. Кога? Добър вечер. Да, съществено очакване, застудяване ни очаква, но за радост такива температури като на Марс от порядъка на минус 60 градуса категорично няма да има. Но очакванията са в събота и неделя, дори и през деня в по-голямата част от страната да бъде под нулата. Ще има и сняг. Подробности след малко в прогнозата. Недоволство сред феновете на ЦСКА. Защо, Нора? Добър вечер и от мен. Дни преди подновяването на футболното първенство, организираните привърженици на ЦСКА излязоха с декларация, в която призовават на трибуните да бъдат допускани зрители, въпреки пандемичната обстановка в страната. Повече подробности очаквайте след минути в спорта. Прогнозата за времето и спортът след малко. Още новини четете в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане.